Знаеш ли коя е най-смъртоносната жена в българския фолклор? Тя те привлича с песен, после убива. Самодивата живее в дълбоките гори на България. Висока, слаба, бяла прозрачна рокля, очи, които светят в тъмнината и могат да омагьосат всеки мъж за секунди. Народът разказва, че тя е духът на жена, починала преди да познае мъж. Появява се след полунощ край рекичка или поляна в дълбоката гора. Танцува хор с други самодиви. Песните им са най-красивите в света. Никой смъртен не може да устои на гласа им. Но това, което се случва после, е смъртоносно. Ако мъж чуе песента и тръгне към тях, той е загубен. Самодивите го привличат в кръга си. Той танцува с тях цяла нощ, не може да спре, не иска да спре. Краката му кървят, но той продължава, докато не може повече. И когато слънцето изгрява, самодивите изчезват. А мъжът умира на същото място, където е танцувал. От изтощение, от любов, от магия. В българските планини има поляни, наречени самодивски. Местните хора не ходят там, особено нощем, особено сами. Силата на самодивата е в дрехата й. Ако мъж успее да открадне дрехата, докато тя се къпе, самодивата става обикновена жена. Принудена е да се омъжи за него, но никога не престава да търси дрехата си. И в момента, в който я намери, изчезва завинаги.